Един от най-големите парадокси на огромния успех е, когато хората отиват при майките си, бащите си, братята, сестрите, гаджетата си и казват: слушай, един ден света ще знае кой съм аз. Един ден ще имам Ферари, Ламборгини, Ролс-Ройс, Бентли, голяма къща, коли, двор с голям басейн и асансьор. Ще правя най-големите партита. Един ден ще стана милионер. И все пак, вместо да останеш в офиса в петък вечер, звъниш на приятелите си и отиваш да купонясваш. Вместо да станеш в събота сутрин, за да отидеш на фитнес, спиш до 10:00. Вместо да прочетеш книга в неделя, се излягаш и гледаш филми цял ден. Реалността е много проста. Тези, които печелят голямо, правят 4 неща правилно. Те спят, потят се, трудят се, повтарят и го правят отново и отново, докато мечтите им не станат реалност. Ако успееш да правиш нещата, които мразиш да правиш, от другата страна те чака величие. Трябва да имаш нагласата да се появяваш всеки ден от живота си, независимо какво ти поднася животът. Наша отговорност е да се явим на арената на живота подготвени за битка. Не ме интересува през какво преминаваш, какво ти поднася животът. Твоя отговорност е да намериш новите си 100%. Все още трябва да се мелиш. Провалям се в повечето неща, които правя, но въпреки това се старая. Не искам да правя и половината от глупостите, които правя, но все пак се мъча. И че един ден ме видиш да тичам в 1:00 часа сутринта в тъмна алея, знае едно нещо. Аз се мъчех. Всеки ден, когато се събуждаш, имаш две възможности. Можеш да погледнеш часовника и да натиснеш бутона за отлагане. Можеш да погледнеш този бутон за отлагане и бум, да го натиснеш и да се върнеш в леглото, за да сънуваш това, което искаш да имаш. Или можеш да погледнеш този бутон за отлагане, да ритнеш часовника и да станеш, за да преследваш мечтите си. Трябва да минеш през скалата в живота, хора, ако някога искаш да стигнеш до по-високо място. По-високото място е там, където се поглеждаш в огледалото и изпитваш уважение, че си преминал през труда, пота, вложените усилия и крайният резултат е нещо, с което можеш да се гордееш, наследство в живота, на което си сложил своя подпис. Това означава нещо. Не говориш празни думи. Вече стоиш зад тези думи, мамка му.